При лежанката от стойка работи за подобряване на силата в горната част на движението. Лоста трябва да бъде на около 10 см от гърдите. Техниката е същата като при нормалната лежанка. Китките са прави, лактите са точно под лоста. Бавно, контролирано сваляме лоста към гърдите и концентрично изтласкваме лоста до изходното му положение. Раменете са стабилно върху лежанката, завити назад и надолу далече от ушите. Лактите образуват 45 градуса спрямо тялото. Контролирайки, оставяме лоста бавно надолу до стойката, след което организираме тялото, поемаме въздух и концентрично бутаме, изтласквайки щангата нагоре до крайната позиция.